Съжалявам. Ето 10 минути минаха. Бандикам се произнесе. Добре, само на тези тримата останаха да убия. Никакъв шанс да ми направят нещо. Аз почвам да се махам растенията. Не знам, те за кеф. И ето, добре, почва. След всяка опера получавате ново растение и бележка от зомбитата или някакъв предмет. Но почти никога не получавате бележки или предмети. Завивам бънджи съм катапулт. Не е зле. Катапулт. Да. Не мерси. Пусте ви. Пак този лидер зомби. Този катапулт зомби. Нещо не струва 200 чепки. Лесен левел е това. Обаче точно сега не ми се играе. Ето, Алманак е една книга. Ето може да гледате всички растения, които до сега имате. Може да гледате всички зомбита, с които сте се били до сега. Започва от нормалното зомби, зомби с флаг, зомби с конус, спорт с някакъв, дето прескача от вашите. Зомби това е много силно, с защита, каска и някаква бабичка, дето като щупите вестника става хипербърза и дойде коли. То е хиперздрава, но трудно се чупи. То е много мощен. Много е здрав, трудно се пробива и е бързичък. Обаче като използвате една гъва магнит, му сама каската и го пребивате 10 секунди. То се много як, като ходи, се живева някакви танцори, те са така 4 от тях, един пред се отстрани, зад и пак първо, обаче и ви напада директно, първо време танцуват напред-назад. Той е по водата. Същия като и този първо, само че вода. Този е под водата и не можете да го целите, чак когато излезе да ви яде нещата тогава. Той може да блъска растенията и ги чупи. Остава някакви ледени следи. Те са в някаква бобслед тима, някаква куличка, трима боб. Не го знам как се нарича. Ето също е много учен, хиперболя се дълфина също зомби. Прескача първото растение, което видя. Той върчета с кутика, и като се отворят, тя се бухва, тъй че тя сте много бърз него. Той пък прилита на всичките растения, само има един единствен, който не може да прилича на него и има един кактус, който му пука балона. То се копае под растенията и почва да ги атакува отзад. Има едно ниже страна напред и назад. То скача много напред, нагоре, надолу. И прескача всички растения и ако нямате защита, сте пътници. Това е бънджи зомбито, то се спуска може да вземе растенията или да постави нови зомбита. Това слага една слага една стълба, къде ресетне и карти. Така и този като зомби изстрелвайте топки по вас. Това е. Растенията няма да ви обяснявам много са. Няма да играя по-късно. Моето меню. Така. Тук съобщението е минигеймс. Различни видове игри. Всякак. Има и пъзели. Те са пак такива. С едни зомби тук. Има едно вейсбрейкър. Надам се да играя. Ето трябва да чупите базата, там знаете ли растения. Ето. Крейзи. Последна са релишко. Гудук. Да почваме. Да, зомби. Мерси. Какво е? Бъди!
Цяло, благодаря. Добре. Синдиаме 40% справим. Нямам кажа. Махнат ли ми кофата? Няма никакъв шанс. Да, и ето. 10 кръв, 6 кръв, 4 кръв, 2 кръв. Айде. И тук вече. О, парички. Бих е 10 кинта не стигат. Си купя на нещо. Сега, ето, отключихме следващото. Охо, тези са по-трудни. Тези зелените със сигурност има растения в тях. Какво? Това... Тук не да го сложа. Много странно. Ето тук много. Сериозно. Покажи диамант. You got a trophy. Айде, ще ми го. Трета вана. Ще с края него. Напълно приключвам. Така. Добро начало. Чакайте това да го плам. Дайте тук ще служа. О-о, това не е добре. Добре, няма някакво растение, тук трябва да се... Ще ви покажа какво се прави.